Добър ден от мен, Ивайло Янев. Добър ден от понеделник. Набързо един бърз обзор да видим какво имаме налично интересно от миналата седмица, което докарахме ново. Нека да започнем с ушилната на AEG, 9-та серия. Просто страхотен, невероятен продукт. Разбира се, освен ние имаме, както винаги, големите добри марки. Bosch, Siemens, имаме и перални, които са страхотни, целият ред тук. Bosch, Siemens отново, в началото имаме и Miele, както винаги, разбира се, винаги имаме Miele при нас. Кафе машините няма как да ги пропуснем. Роботи имаме около 10 на броя, мляно и на зърна, само и на зърна, страхотни роботи отново DeLonghi и Seiko, знаете най-добрите марки. Вертикални пръсмокачки, хладилници, фризери малки и големи. Тук са ни свободно стоящите печки, които са 7-8 на брой. Имаме, разбира се, и хладилници, които са малки и големи, горна и долна камера. Имаме и сайд-бай-сайд хладилници. Имаме доста аирфрайери, мултикукъри и всички дребни пособия за бизнеса и дома. Така че разчитайте на нас. Пожелаваме страхотна седмица, страхотен понеделник. Чао и успешен ден от нас!